Ало? Ало, знаеш ли кой ти се обажда? Ами не. Не, кой? Аз съм Гери Малкоданска. Ти как се казваш? Гери Малкоданска. Гери Малкоданска. Ами аз съм Лина. Пробвала ли си новия вкус на бифитър, който е с малина и праскова? Не съм. Ами чудесно. Сега ще имаш тази възможност. Той инфузия от естествени аромати, много свежи вкусове. Мисля си, че ако беше човек, щеше да от онези хора, на които се обаждаш и им казваш хайде на купон и те веднага тръгват. Супер. Ти такъв човек ли си? Мисля, че да. Ами да. Значи те каня на един джин. Добре, идвам тогава.